машина, която виждате тук до мен, е първия български компютър серийно производство. Искаш ли да ти покажем уния в музея? Разбира се. 10 000 волта. Вау! Това, което имаме тук пред нас, е един почти 100 годишен грамофон, който все още даже работи. Отиваме на гости на Националния политехнически музей. Не е на топ централно място в София, даже е малко закътан, така да се каже, но пък е дом на над 22 000 експонати от постиженията на човечеството. Истинска съкровищница на техническата мисъл на вече 65 години. Това е една достолепна възраст и всъщност музея формално на хартия започва да съществува през 57 година. Да, нещата се случват черно на бяло с министерско постановление, но следващите 11 години нищо друго не се появява. Нито сграда, нито екип, нито дори колекция, защото това са основните неща, без които не може да има музей. Минават години в събиране на екип и едни от най-знаковите експонати. Така в един момент служителите на музея стават 90 души, а фондът значителен. Следват стотици изложби по света и у нас. Ала сграда, в която да се разгледат на куп, все още няма. 92 година е годината, в която най-накрая, след всички митарства, музея получава собствена сграда и успява да направи собствена експозиция. А почти всички знаем, че тази сграда е бившата сграда на някогашния музей Георги Димитров, тъй като в рамките на двора, в който се намира тази сграда, има още две любопитни къщички, къщи-близна, които са залепени една за друга, в които едновременно са живяли Георги Димитров и Петър Дънов. Първи експонат е един макет на кораб Радецки и той си се пази, показва се, много ни е мил, много ни е любопитен. Австрийският параход Радецки е построен през 1851 в Будапешта. През май 1876 четата на Христо Ботев завладява парахода и го принуждава да спре на българския бряг край Козлодуй, откъдето се насочва към Врачанския Балкан, за да се бие за свободата на страната ни. На този параход още същата година Иван Вазов посвещава популярните стихове, превърнали се в патриотична песен. Още един безценен предмет е астрономическата зрителна тръба, произведена от Мерц Мюнхен, която дава 500 пъти увеличение, в която са надничали очите на самия Петър Берон. Телескопът е първият уред за наблюдение в първата астрономическа обсерватория у нас, тази на Софийския университет, разположена в Борисовата градина. Една от най-известните личности от нашата история, Петър Берон, е представена не само на десетолевката, която всички познаваме, но и в витрината с неговата зрителна тръба. И другото, за което аз винаги много се радвам и смятам, че то ще продължи, това са уредите, българските уреди, които летят в космоса, оранжерията, люлин. Така че това са неща, които показват бъдещето, тъй като и бъдещето развитие на науката и техниката на България, тъй като те не са спрели да се развиват. И смятам, че ще имаме още неща в тези витрини след време. Музеят съхранява великолепна колекция от механични домашни часовници, първоначално задвижвани с тежести, по-късно с пружини. Създаването на нов регулатор на хода, махалото, е свързано с Галилео Галилей и Кристиан Хюйгенс. Те допринасят за точността в измерването на времето. Хюйгенс изработва механизми с точност до 10 секунди. Появата на механичните джобни часовници прави фурор. През 1510 шлосерът Петер Хенлайн конструирал уред, който удивлява учените математици, защото от къс желязо изработил часовник с много колела. Той можел да се носи във всяко положение, понеже нямал топози
и можел да работи в джоба на дрехата. През 1670-та се появява минутната стрелка, а секундата е поставена 20 години по-късно. Сред любимите ми експонати е този уникален форт от 1928 година. Винаги, когато посетя Политехническия музей, се спирам и го гледам с удоволствие. А повече за неговата история ще научим от Васко. Васко, здравей! Здравей! Кажи ни малко повече за историята на този автомобил. Това е един от емблематичните ни експонати в нашата експозиция. Интересно е, че той е наследникът на най-произвежданата и до ден днешен кола в историята на автомобилостроенето. Именно на прословитият Ford Model T. Предходният модел на този автомобил е произвеждан в ненадминати до ден днешен количества. Това е поради това, че Хенри Форд, основателя на компанията, въвежда поточната линия, при която всяко звено от предприятието произвежда отделна част от автомобила, така че тя да бъде комплектована всяка една друга. Този Форд вече е малко по-луксозен модел, излиза на пазар, както и ти каза, 28 година и на практика е двуместен. Което е интересно, тъй като колата е огромна, грамадна, но все пак за 28 година коли се изглеждали по този начин. Луксозна от всякъде, само за двама души. Покажи ни да видим мотора, примерно. Ами ето, той има при него няколко много интересни елемента. Първо, разбира се, като всяка кола, тук се намира двигателя, тук се зарежда с гориво, но интересно, че емблемата не е просто и само емблема. Това е и термометър. Шофьорът, седейки на неговото място, гледа термометъра и когато види, че живака показва градуси, които не са подходящи, той трябва да спре автомобила, да слезе и по този начин да охлади двигателя. А за да видим всъщност как това нещо е свързано с целия двигател, аз дори мога сега да отворя двигателя. Давай да го видим. За да го погледнем и отвътре. Между другото, този двигател е запазен в автентичност и дори работи, което е още по-любопитно. Тоест, можем да подкараме във всеки един момент тази кола, ако излезем навън на шосето. Абсолютно, разбира се, стига да я заредим с подходящото гориво, тъй като тя работи с по-друго гориво, смеска, която днес не се продава в бензиностанциите, но на практика тя и може да излезе и излиза по някои от експозицията, за да участва както в ралита, такива с ретро-паради, така и в филмови продукции. А всъщност той е много запазен. Да, да, всичко... да. 4-цилиндров двигател, още тогава произведен. Разбира се, частите, които са липсвали, са направени по образец на оригинала, тъй като това изисква всяка една реставрация. Няколко погледни отвътре обаче, тъй като смея да твърдя, че и отвътре е доста любопитен. Ето какво представлява този автомобил отвътре. Той също е прекрасно запазен. За разлика от съвременните автомобили, частите да са направени от дърво и от метал, съвременни са с различни сплави. Тук има няколко много интересни елемента, като например, сещаше, че примерно в съвременните автомобили чистачките се включват с едно копче. Тук чистачката не е автоматична, тя е ръчна и работи по този начин. Ето така. Тоест, ако вали дъжд, докато шофирам, трябва да прави ето това нещо. И по този начин да убира водата от стъклото. И реално чистачката е само пред шофьорското стъкло. Вау! Отново повтарям, че тази голяма кола е доста грамадна, макар да има всъщност две места. Интересно, че тя има още две места, които обаче са предвидени за хубаво време. Нека ги погледнем. Те всъщност в ето този отсек на автомобила. Отвътре е интересен, но пък е интересно това, че могат и двама души да се качат и отвън. Как става това? Както виж, тук имаме още едно-две места, които са на открито. Разбира се, това означава, че пътниците могат да се движат, като е хубаво времето, естествено. Интересно е, че повечето хора си мислят, че това е багажник, но в случая това не е багажник. Багажника е ето тази скара, която се намира отзад, която се отваря ето по този начин. И се поставят куфарите. И за да не паднат обаче, виж, че тук има и жлебове. Така. Към тях се прикачат колани и въжета и по този начин се застопоряват куфарите, които всъщност пътуват хората. Така че това на практика багажник, а това е само единствено място за още пътници. И се затваря, когато не затваря е необходим. Точно така. Резервна гума. Има всичкото автомобил, така че един чудесен автомобил, представител на автомобилите на 20-те години. За времето си е било истинска каляска, дори за принцеси, примерно. А всъщност в задната част как се качват хората, откъде стъпват? Тъй като в предната има къде да се стъпи, но тук...
Качването да става по малко по-друг начин. То става посредством тези две стъпалца. Ето така. Тука. Тука. И човек по този начин влиза. Тоест, това със сигурност не е било за дами, тъй като с роклите ще ме малко по-трудно. Да, обаче за един господин като мене няма никакъв проблем да се качи по този начин. Ти видя. Как се прави мълния? Как е изглеждал първият персонален компютър у нас? И коя е прабабата на съвременната клавиатура? Отговорите показваме утре. Отново по същото време.